Има хора, които поддържат любимите си отбори и въобще това, към което искат да се причислят, само когато любимите им отбори са в апогей. Аз никога не съм заявявал за Левскар, пък и не съм най-ходещия на мачове човек. Но сега ще кажа, точно когато Левски е закъсал, тогава трябва да се появи. Тогава трябва да се подкрепяме и да казваме и не да се ругаеме, а да вършим някаква работа. Здравей! Как си? Благодаря, добре. Благодаря за подаръка. Аз сега тук вече в тази година, 2014, ще слагам тази чаша, ето го така, и ще пия от нея вода. И за не ти си сърдат феновете на ЦСКА, ще обещаеш, че 2048 година ще пиеш от тяхната чаша. Ще го обещая със сигурност да сме живи и здрави. Това е най-важното. Това е хубаво, което казваш. Защо си тук? Какво е това Левски и какво смяташ да правиш? Давай направо. Обращението на Тити. Не просто да спасяваме Левски, а да покажем, че Левски има своите хора някъде там. Те са милиони. Да. Да не почнем от началото да се сълзи, защото няма да стане. Преди 6-7 месеца от фен-клуба на Левски дойдоха при мен с желание да попадна в фондация, която да се нарича фонд 100 години Левски и максимално да успеем да направим един празник, какъвто заслужават всички сини фенове. Тогава дадах своето съгласие. За съжаление, доста дълъг период нищо не свършихме, за което аз нося най-голяма вина като човек, който съм поканен с това, че съм популярен, може би с това, че имам добър изказ, свободно говоря, не се притеснявам от камера. Това са неща, които са положителни. И може би това е накарало. И до сега не сме направили нищо. Признавам си. Човек трябва да си признава грешките и да може да прави анализи на тях и да ги коригира. И когато на 3 марта играхме финал и отново тези сини фенове много ми помогнаха да успея, защото аз бях в тежка ситуация. Не толкова... Ти побесня. Побесня, аз съм си такъв. Но тогава наистина тяхната подкрепа усетих много силно. Беше тежък психологически момент за мен, защото бях се изложил. Те не ругаха същите тия фенове? Те ти помогнаха да се осъзнаеш, да се осъзнаш? Не знам дали са ме ругали. Със сигурност има и такива, които не ме обичат. И това е нормално. Няма човек, който може да бъде обичан от всички. Да. Единствен, който е обичан от всички, който е поставен над всички в тази държава, в годините е нашия велик патрон. Гунди. Васил Левски. Левски, окей. Защото, за съжаление, за Гунди се намират хора, които, макар и покоен, да. Той за Левски се намират хора, но дай. Надявам се да снимат. В този момент те те подкрепят. Аз смятам, че Левски е нещо, което е калкулирало най-голяма любов в тази държава. Няма нещо, което да е по-обично в тази държава от Левски. Като маса. И не мога да си представя, че тази маса не може да успеем да направим така, че Левски да бъде такъв, какъвто заслужава да бъде. Такъв, какъвто го е направила милион на България. Милион на синя България. Да бъде символ на обединението. Ами естествено, аз сега, ако имаше милиони в Левски, Абрамович, да. Газпром и да не изреждаме всичките големи мултикомпании, които могат да финансират един такъв клуб и ние да живеем в разкош, да се радваме на успехи на най-добрите играчи, тогава къде сме ние? Това е знак на съдбата. В 100 годишната Левски е без титла. Да. Левски обаче ще бъде щастлив, защото феновете ще го спасат. Феновете са тези, които ще накарат цяла България да разбере какво значи Левски. Как? Като се обединим. И какво ще направим, като се обединим? Ами вижте, ние първо живеем във време, в което никой не вярва на никого. Това е най-страшното. Ако успея да ги убедя тези хора да повярват, че Тити Папазов не ги лъжи в този момент. Не гори на мен, ми гори на тази камера. Окей, на камерата. Ако те повярват, че наистина не ги лъжа и че това е едно левче, което искам да пратя тук на този номер, това е едно левче, значи много. Ние ще направим празник. Дали ще бъдат събрани? Аз смятам, че има милион левскари. Поставям си една бариера от 500 хиляди, реалистична, за да не ме боли много. Да, защото си предпазлив. Предпазлив съм, не трябва, но това е реалността в България. Независимо, че аз знам, че съм участвал в проект, който е спечелил 1 800 000 лева, верно за по-дълъг период, и знам, че по време на моята заключителна реч 350 хиляди СМС са изпратени. Направи същата реч сега. Ама за какво става дума? За 24 май? На 24 май се навършва 100 години от основането на Левски. Това е велика годишна, ние трябва да я изпразнуваме, както ние искаме да я изпразнуваме. Това е годишна на Левски, а не на футболния клуб и на Батков. Моето огромно желание, и ще използвам и камерите, чрез вас, господин Карбовски, да отправя апел към господин Батков,
Аз искам ние, фонд 100 години Левски, да организираме този празник. Това е празника на всички лескари. Това не е празника на футболния клуб. Те ще участват, те ще бъдат главни герои, ние ще бъдем сценаристите, ние ще бъдем инвеститорите. Как може да стане това? Много просто. Аз смятам, че ако имаме 1 милион левскари и 500 хиляди от тях само да гласуват, с по 1 лев на този СМС, вижте колко е просто. Ще съберем 500 хиляди. С тези 500 хиляди ще може да около 650 разхода по организацията на двубоя, примерно с Лацио, който е така най-припознат от тези възможности, които имаме. Отбор, който няма много национали, който може да дойде и да бъде привлекателен. Да напълним стадиона, да направим празника. Но по-голямото, което искам да се случи е, че ако ние успеем да съберем тези 500 хиляди и докажем, че ги разходваме правилно, ще вярваме, че на 1 юни ще съберем 5 милиона, за да може да управляваме клуба си. Тоест, ние да поставим основата на този клуб. Този клуб, както е в Германия, Борусия Дортмунд, Рур, областта и така нататък, има 1 200 000, които дават по 100 евро всяка година. Абонамент по 100 евро и това дават 120 милиона на клуба си. Лепта. Лепта, добре. Този клуб е наш. Ти знаеш ли колко събра ЦСКА до тук, продавайки акциите? Обидно е. Що? Не е малко, много повече. 466-302 лева. Значи ние, ето това да се знае, ние ще направим мини и повече. Левски е повече от ЦСКА. Без тях, Левски без ЦСКА не може, но ние ще ги победим. Ние трябва да направим, Мартине, разбери, извиняй, че те говоря... Няма да говорим. Но не може, ние имаме нещо, което няма никой друг. Ако приемаме, че сега къщата, за мен къщата е съборена след загубата от Ботев. И започва да се строи наново. Тази къща има, една къща, за да се построи, трябва да има 4 основи. Едната основа е великото име. То е непоклатимо, неповторимо, недостижимо. Другата основа е великата фенска маса. Сега аз към тази фенска маса не само на приказки, а не дела. Не искам милиони, искам по 1 левче. По 1 левче. И за да ми повярват, какъв е проблема? Кажи им го там. Проблема е, господа, че вие не вярвате, че тези пари ще бъдат изразходени правилно. Много е лесно, знае се, СМС компанията ще има пълна прозрачност. Рискувайте, ти попозва да излъжи за 1 лев. Рискувайте, псувайте ме, обиждайте ме после, ако ви излъжа. Но повярвайте, ще бъдете много щастливи, когато разберете истината, че ние сме успяли. Защото нашия успех ще бъде основа за това, което ще правим години наред. И така ще бъде навсякъде, и така е по цял свят. Феновете, които са милиони, а те са милиони феновете на Левски. Има някои, които повече боледуват, има някои, които по-малко боледуват. Има някои, които боледуват на стадиона, има някои, които боледуват от дома. Но те могат да бъдат обединени от един празник. 100 години е нашия, всеки от нас тази година има по 2 рождени дни. Нашия рожден ден, на личността, моя рожден на 17 юли и на 24 юли е рождения ми ден, 100 години на фен на Левски. И това трябва да бъде ознаменувано и да бъде направено, защото това е пътя на спасението. Може би, не е случайно, пак повтарям, Левски е в това състояние, за да може да бъде спасен от масата фенове, които има, от милионите си любители, които има, и това да бъде основата на нещо много голямо. След това ще се появят спонсори, помагачи, собственици. Само че, тук веднага виждам въпросите. Въобще не си казал речта. Така ще кажа, че помагаш на Батков. Сега да ви кажа. Помагам на Левски. А ние не виждам причина да припознаваме в Батков враг. Ще кажа защото. 2006 година, когато отбора беше в Шампионска лига, пак Батков беше. Така е. Значи не може 2006 да го обичаме, 2014 да го мразиме. Да има такъв негативизъм. Искам тази любов, която калкулира Левски, и тази голяма фенска маса да бъде потекла в положителна посока. Какво да решиме, че Батков е сбъркал в това? Сигурно е сбъркал 100 неща. И ви гарантирам, че направи 101 добрини. Днеска, всяка неделя играе в футбол. Един от лекарите на отбора ми каза: нещо се случва, Батков сигурно се оправил, всичко е на време, премии, сега взехме премии на време. Значи не може Левски да припознава в някой. Дали ще бъде Батков, дали ще бъде Драган, дали ще бъде Иван, да припознава враг. Защото всеки човек в този живот прави грешки. Аз искам ние, като фенове, да излеземе сега с празника, а на 1 юни с 5 милиона събрани. И да кажем: господин Батков, ние с това може да управляваме, да помогнем. Какво може да направите вие? Ти на Батков ли ще ги дадеш? Не, на Батков няма ден, тук ще има народно управление. После това Батков не е нужно човека е адвокат. Човек е адвокат. И ако той сбърка в някое дело... Не те разбрах. Получих СМС от Владошов, моят съученик, политолога. Кажи само Левски. Само Левски ти кажи. Само Левски, да. Само Левски. Да, и ще кажа. Аз не мога да кажа нещо друго.
Аз не се срамувам и човек може да е сбъркал в живота. Аз като дете съм бил от ССК. И никъде не го крие, защото човек трябва да не забравя миналото си. Но във всички случаи знам, че мога и вярвам в това, че мога да успея. Много е важно да убедиш феновете, че това не е кампания на Батков и за Батков, за да ти се получат нещата. Казват ти чисто пиарски, журналистически. Добре. Ще ви кажа най-елементарно. Трябва да ги отчетеш както трябва да се види. Значи ние, колко аз са влезли, за какво излизат, освен за матч, друго, какво ще измислите с тия пари? Значи този матч струва около 300 000 евро организацията на този матч. Да. Плащане на клуба, който трябва да дойде, плащане на чартър. Мартине, тези пари няма да станат зян. Тези партии няма да станат зян. Колко да се вярвам? Аз едно съм сигурен, че няма да допусна, ако за 47 години съм набрал някакво лице в тази държава и да имам някакво присъствие в тази държава, да се обезлича, за да излъжа някой или да спася някой. Аз не спасявам никого, освен Левски. И не аз спасявам Левски. Искам да събуда съзнанието на милиони сини, на милиони хора, които обичат Левски, защото ако те го обичат искрено, трябва сега да се бърват с 1 лев. Нека да видим дали може днеска, да почнем от днеска да събираме. Да видим. И аз ще пусна. И аз се пусна много до сега. И много хора пускат. Искам хора да повярвате. Тити Папазов не е за 1 лев. Но дори и да иска да ви изложи Тити Папазов 1 лев, рискувайте. Рискувайте да ви изложи Тити с 1 лев, само и само да опитаме да направим нещо различно за Левски. Ние имаме нещо, което никой друг няма. Ние сме милиони хора. Ние трябва да повярваме, че може да бъдем сами. Да не бъдем зависими от богати милионери, от хора, от конюнктурни личности, от държавата. Аз смятам, че държавата е страх от нас. Така ли трябва да бъде? На 4 седмици после ДМС Левски се пише, така ли? 4 седмици ДМС Левски. Ето, пускам. Да. Продължавай, извинявай. Значи, какво може да стане? Да гледаме, слагаме, махаме розовите чорти, да не са розови, но символично. Какво може да стане? Вие пращате 1 левче. И то мръсник Тити, който се прави на много голям артист в момента и плаче и се бори за Левски, ви излъгва. Тити ви излъгва. И вие страшно много обеднявате с това левче. А какво може да направите, ако Тити искрен? Правиме нещо велико. Правиме нашия празник. Правим го такъв, какъвто ще ни събере енергия, ще ни събере позитивизъм. Аз гарантирам, че на 23 май вечерта, защото на 24 не може да ради изборите. Измислим го и това. Да. Ще започнем на 23 май вечерта и в 0 часа ще бъдат големите фойерверки, големите фанфари. Сигурно, ако ми се иска да измислиме торта за 40 000 души, които ще бъдат на стадиона. Всеки да може да вземе по едно пръче да мазне от тортата, да знае, че е бил част от този велик празник. Че има рожден ден. Че има рожден ден. Това е нашия рожден ден. Дайте да опитаме. Какво може да стане? Да ви излъча с 1 лев. Не съм толкова жалък. Не е само това. Може да разочароваш някой, който заради Левски дава, не заради тебе, и тогава ще се окаже, че едни лоши хора развият едно хубаво знаме. Което непрекъснато се случва в тази страна. Защо заслужавам ли аз? Ти предложа нещо. Нека да говорим лошо. Нека моя екип да ти прави одит. Искаме да знаем какво се случва. Добре, искам да има избран одит. Ето, по-кристално това има ли? Одит от екипа на Мартин Габровски. За всеки изхарчен лев. Ето, сега ще кажа друго нещо. Левски е дал на много хора много пари. И аз днес ще обявя официално нещо. Аз като треньор на Левски съм спечелил много пари. Много за нивото на България. Днес официално обявявам, че ще дам 5000 лева. Като основа за начало, защото няма как да платим 5000 СМС-а, 5000 лева в този фонд. И искам да видя, а и силно се надявам и вярвам, че бях близко до момчетата, аз бях в нощта в Верона, когато всички по друг начин живеехме. Нощта, когато Левски отстрани Киево и се класира за Шампионска лига. Да. Бяхме на вечеря, тогава Батко беше най-обичният човек, тогава ще го целуваха по мустаците, тогава беше готин. Днеска той се прероди и стана лош. Искам всички тези, които бяха в този празник, всеки, който му даде сърцето. Да дадат по 5000 лева. Не, аз ще бъда по-реален. Да. Дайте най-малко 500, който има сърце и душа да даде 5. Не забравяйте, че вземахте по 150 000 евро премии, мили момчета. Да ви видя сега, когато тогава се радвахте всички на химна на Шампионска лига и всички се инсталирахме на телефоните Шампионска лига и подскачихме около Батков, сега да видя къде ви истинското синьо сърце, защото вие много вземахте. Вие вземахте и сега вие трябва да дадете на Левски. Това е пътя и ще успееме. Ако не успеем, аз ще се чувствам предаден, значи ние не заслужаваме. Аз ще бъда кристално чист, какъвто съм бил цял живот. Правил съм грешки, правил съм глупости в живота, признавал съм си грешките, но съм бил искрен и не съм излагал никой. И сега не ви лъжа. Искам Левски да бъде първият, който ще покаже в тази държава, че може да бъде ръководен от своите фенове. И да не търсим вината в никой. Само позитивизъм и само вяра. Само вяра може да помогне човек да успее. Само вяра.
Само да търсиш причината в другия. Този виновен, треньорът виновен, директорът виновен, той виновен, доктора е лошо ги такова, треньорът не ги тренирал. Не може, Мартине, така да става. Трябва да се живее само с негативизъм. Чакай да те гуш. Искам вяра. Успокой се, Марко. Не дей, че станем непрофесионалисти така. Обичам те. Не вярват. Какво не вярват? Ще ги открадне ли, бе, Мартине? Ще ги открадне и те пари, бе. Не, бе, ти няма да ги откраднеш. Кой ще ги открадне? Ще си отрежа колата, ако някъде им дадилят. Главата ще отрежа някой. Аз съм излязъл от улицата. Аз съм някой такъв, дето майка му го изхождава. Аз съм уличник. Няма да дам на никой един лев да вземе. Само да ми повярват. И не друго. Аз казвам празника най-малкото, Мартин, ние празник ще направим. Празник ще има. Въпросът е след това да има. След това трябва да има. След това трябва да има, защото иначе ви обещавам, ще се отворя широко устата за Левски. Знам много повече от всички. И тогава ще се тресе държавата. Държавата ще се тресе. Защото трябва да знаят тези хора, които са обещавали и които обещават и които направиха злоумите в този отбор. Кой да прави злоумите в този отбор? Почни сега. Аз искам да бъда позитивен. Почни сега. Опитвам сега да бъда позитивен. На 24 май, ако не успея, ще кажа истината. Ама ще успея. Наистина трябва да се казва всеки ден, бе. Ти тук не съм съгласен с теб, бе. Искаш ли да ти кажа реакциите в интернет? Ами, сигурно ще има и... Виж, Мартине, затова цветът е интересен, защото хората половината ще го обичат, половината ще го мразят. Левски има един, който го обича всички. Искам да чуеш какво... Георги Иванов. Георги Иванов. Чуй сега. Искам да чуеш какво крещи публиката в момента. Маргарита Самбар, един от малкото истински. Лесно ли е на жена ти да живее с тебе, пита тя. Лесно ли е на жена ти, тя луда ли е, бе? Ако сте това пробва. Жена ми е гений. Такъв нормален издържалиц. Като треньор може да е добър, но той е психически неуравновесен. Ми сигурно. Имах и документи, извадих миналата седмица. Да, видях при Слави ги извади, да. Ми да. Така, това е попадение. Забавен, речовит, чувство за хумор. Не като другите, които се нуждаят от имплантация на мозък. Браво, бял експерт, симпатичен подред, може да стигнете. Да си гледа баскетбол. Никифор Бошков. Всеки върши работа, която не разбира. Така е в БГ. Това е Мишо Йосков. Без... Аз не знам какво трябва да разбираш, да мога да агитираш някой да помогне с една СМС кампания. Между другото, ето това е лошото отношение тук вече. И то не е към Тити. Радослав Петров казва, стига сте говорили за фашистския говежди отбор. Добре, бе, ставаше дума за... Не може, бе, това е ненормално, бе. Да. Ние трябва да се уважаваме, бе. Да, бе. Ние може да трябва да сме врагове, трябва да се уважаваме. Трябва да признаем, че Славия направи 100 годишнина. Ние да вземем пример, па да видим те какво направиха, па ние какво да направим по-хубаво. Кои са качулгите? Георги Бонев казва, на качулките няма да дам и една стотинка. Кои са качулките? Не съм в живота си, не съм само качулка. В живота си. Коя качулка? Нямам представа каква качулка. Като го съблекаха Петър, ние имаха шапки. Ето това е. Тези фенове ли трябва да дадат по 1 лев? Те трябва да... Мартине, феновете на Левски са и академици, и професори, и лекари, и адвокати, и наркомани. Защо? В общество има всички. Всички. Левски, като е най-голямата фенска маса, какви да бъдат? Не могат да бъдат само завършени с Сорбоната. Георги Бонев, малко не му се разбира, защото... Не му се разбира, ама... Вярвам на това, той казва. Разбира ми се. Ако не ми разбирате, това направете само. Да почнем. Имаме 50 дена. Имаме 50 дена. Ще видите това. Левски успял, бе. Тръгнал човека, нямал интернет, нямал нищо. Бе. Да. Трябва да има идеи, бе. Трябва човек да има идеи, да вярва в нещо. Светозара Михайлова, няма да кажа, как те обижда. Казват, хората няма пари за хляб, той дарете 1 левче. Какво толкова смисъл? Аз казвам на тези фенове, освен хляб, трябва и други неща. Трябва да има неща. Значи, ние говорим, Мартине, за 1 лев. Не стъп да пращат 2 пъти години. Пак казва, кажи кой е виновен. Този, който е виновен, не е толкова страшен. Тук има име на политик. Ти трябва да го кажеш. Ето ти го. Георги Бонев първия. Хайде, кажи де, Тити. Не може да отвори. Бойко Борисов не е толкова страшен. Да. Господин Бонев, в тази държава, ако има някой да говори повече, е доказва, че не ме е страх. Тук не става въпрос за конкретна личност. Тук става въпрос, че аз лично смятам, че политиците в България е страх от Левски. Страх ги от силен Левски, страх ги от силен ЦСКА. Защото това са големи група от маса от хора, големи фенски групи, които може да разклатят всяко на правителство. Това е моето мнение. И не случайно Левски ЦСКА не се помага. Да. Това е моето мнение. Но ние ще си помогнем. Искам ние, аз не ще милиони и милиарди на някой да дойде Доналд Тръмп. Не желая такива пари. Искам ние. Ние. 2 неща ще завършим с това и конкретно как се пише този DMS. Ели Станкова казва, че си нещастник и Ревлю, но отдолу има човек, който, 2-3, които казват Михаил Плочев. Тити е голям, обича Левски безскоростник, продължай същия дух, Тити. Аз съм също с тебе. Дано
да направим това, за което говориш, човек. Не, Мартине, аз не ви знам игрите. За празника. Не ви знам игрите и не знам към... Знаеш какво е най-лошото? Че в България всеки мисли, че за всяко нещо има нещо задкулисно. Има липса на вяра. Това не ме тресе. Не тебе те тресе, в тази държава има липса на доверие. Има, бе. За всяко нещо. Има. Появи се някой човек и ние почваме с косурите му. А не почваме с хубавите неща. Пазов, искам да дадем ясни насоки на всеки, който иска да пусне DMS. Пишеме номера горе 1-4 седмици, а отдолу пишеме DMS Левски. Така се прави. Да. Само Левски. Не е много трудно, бе, господа. Опитайте, бе. Опитайте, няма да ви се сване пръстчето. Стига ще преиграеш, моля се. Няма да преиграеш, ще успеем. Ще прегракнеш. Аз ще прегракна. И да прегракна. Обичаме те, пази се. Някой път не те страх, че ще получиш инфаркт, като правиш. Не, това е Божия воля, бе. Това да не зависи от мен и от тебе, брат. Това е Божия воля. Човек трябва да бъде истински. Благодаря ти, Тити. На 20 и 20... Коя е? Преди 24 май, тук преди 25 неделя. На 23 не, но преди предната седмица 18. Искам да дойдеш с Батков, защото ще му задам само въпроси от Фейсбук. Да. Той трябва да излезе и да каже какво става, защото вече е време да излезе и да се каже какво става. Никой не е нападал Батков в това студио, просто трябва да дойде и да каже, пичове, така и така. Това се случва, това ще направим, събрахме толкова и толкова. Тити, благодаря, че трябва да ти каже в момента Батков. Ма не беше Батков, бе. Той Батков... Да, тази фанато беше за мен, ще си отнесеш. Да, ето, това е за тебе. Благодаря ти. Така завършваме. DMS.